Обичаш ко? Варна! Яша, бе. Ой, тигре! Че Варна, брат? И нощния живот на дискотекни деца на плажа. Някои ги знаят по-лично от мене. И категорично. Ко ще правиш там? Ще опавам ръчни На дискотеките. подавам пико. Ебага ги. Тук знаеш какво да пико? До поля. Ти, какво ще кажеш за нощния живот на Варна? Продавам краставици. Краставички, на стари краставичари. Друго? Тигани, тенджери, капаци, ножове, всичко ще продавам. Се еба на Варната, устата да се еба. На кой? На Варната. На Варната? Моля от Варната. Коли Варната ли му викате? Не знам, товарната ли, каварната ли? Мара ли? Ти какво ще кажеш за... Какво ще кажеш за боровинката? О, броляк! Какво ще кажеш за нея? За кръстника ли? Или хубаво или нищо.